Здравейте на всички! Добре дошли отново в моя канал. В днешното видео съм решила да ви покажа за какво похарчих част от заплатата си през този месец и какви продукти си закупих. Те се намират в тези две торбички зад мен, така че ако ви е интересно и искате да разберете кои са те, продължавайте да гледате. На първо място бих искала да ви покажа два парфюма, които си избрах от Venera Cosmetics. Първият е този на Boucheron, мисля, че така се казва, това е парфюмът Quatre. И вторият парфюм, който си харесах, е този на Versace Yellow Diamond Intense. Този на Boucheron Quatre, страшно много ми харесва неговата опаковка. Смятам, че е доста стилен. Ароматът е лек, ежедневен според мен, леко сладникав е, точно такъв какъвто аз харесвам. В този парфюм също може да се усети тази сладникава нотка, аз харесвам такива парфюми, само че това е няколко идеи по-тежко от Boucheron и смятам, че е доста по-подходящо за вечерно излизане някъде. Майка ми много повече харесва този парфюм, не знам, на мен и двата ми харесват. Магазин Venera се намира в Пловдив, но ако вие сте от другите градове и искате да видите какви парфюми предлагат, можете да видите техния онлайн магазин. Сигурна съм, че ще намерите нещо и за вас. Линк ще сложа по-долу в описанието. А също така те предлагат и парфюми, които са без опаковка. Т.е. те ще ви бъдат много по-бюджетни, много по-евтин вариант от тези, които са с опаковка. Така че може да проверите какво предлагат. Линка ще бъде по-долу в описанието. Следва един шампуан, който много искам да ви покажа. Това е версията за брюнетки на Батист. Той много повече ми харесва от предишния, който използвах. Мисля, че се казваше Fresh нещо си. Този ми харесва, защото когато го впръсквам в корените си, не оставя тези бели следи, които по принцип оставят сухите шампуани. От известно време правя следното. След като измия косата си и я изсуша, впръсквам сух шампуан в корените и трябва да ви кажа, че забелязвам подобрение, защото косата ми не се омазнява толкова бързо. Знаете, че е от значение колко често миете косата си. Колкото по-често го правите, толкова по-бързо тя ще се омазнява. Затова сухите шампуани са една добра алтернатива. Може да ми споделите какъв сух шампуан ви използвате и дали изобщо се доверявате на такъв тип продукти. Преминавам към едно масло за лице. Това е едно органично масло от Altea Organics, което е от джожоба. Много ми харесва и смятам, че това масло е доста подходящо за тези от вас, които са с комбинирана или мазна кожа. Като всички, и мен ме е било страх да използвам такъв тип продукти за лице, за подхранване, защото съм си мислила, че ще направи лицето ми още по-мазно. Това не е така, това е мит. Всъщност трябва да ви кажа, че маслата в доста по-голяма дълбочина подхранват кожата и тя много добре се чувства. Наистина откривам разлика между това масло и предишните, които си купих от Zoya. Това, разбира се, е малко по-скъпо. Предишните две са доста по-бюджетен вариант, но това много повече ми харесва и освен това мисля, че получавам доста повече милилитри. В момента кожата ми се чувства много по-добре. Все още имам тук-таме някакви зачервявания, но се надявам съвсем скоро и това да отмине. Сега е ред да преминем и към някои козметични придобивки. Първата от тях е ето тази гъбичка от Rio Techniques. Тази гъбичка вече съм ви я показвала, такава вече съм имала един път. Но реших да си я закупя отново, защото предишната доста бързо започна да се рони, да се изхабява и затова реших, че сега е момента, в който ще си купя нова такава. Ако не знаете, ето тези гъбички трябва да се подновяват през известно време. Тази си я закупих от Look Fantastic и съвсем скоро планирам да направя видео сравнение между Beauty Blender и тази гъбичка, защото винаги е хубаво да намерите по-бюджетен вариант на свой скъп любимец. Можете да ми оставяте своите коментари долу. Следва да ви покажа и една лимитирана серия на Catrice, която си закупих. Тя се състои от палитра за сенки, от руж и от бронзант. Палитрата е в един доста приятен роуз голд цвят, не знам дали ще видите на камерата. Повечето са телесни тонове, които може да използвате за ежедневието си, но също така има и нюанси, с които може да сътворите един страхотен опушен грим. Ако искате да видите тази палитра в действие, напишете ми по-долу в коментар какво ви се гледа.
Що се отнася до бронзантът и ружът, изглеждат доста обещаващи, защото са много пигментирани, но все още ги тествам, така че за момента не мога да ви кажа нищо конкретно. Може би в някои от следващите видеа ще ви споделя какво мисля за тях. Останаха само още няколко продукта, които искам да ви покажа. Първият продукт е ето тази прахообразна пудра на Rimmel. Тази пудра вече сте я виждали в моя канал, аз съм ви я показвала и съм ви казвала, че наистина ми е много любима. Но реших да я сменя и затова преди време си купих пудрата на Inglot. Пудрата на Inglot се предлага в два размера, по-малък и по-голям, като малкият грамаж струва около 30 и няколко лева. Аз много харесвам тези прахообразни пудри за бейкинг на цялото лице или на зоната под очите. Смятам, че това е доста ефикасен метод за запечатване на коректор. Освен това, с пудрата на Inglot получавате един силен матов завършек, който понякога може да накара лицето ви да изглежда много плоско. Докато с тази пудра получават един доста по-естествен завършек на грима и исках да си я купя. Купих си и сега наистина ще и се радвам и ще си я използвам с удоволствие. И преминаваме към последният продукт, който всъщност се явява един коректор. Това е коректорът на MAC Prolong Wear Concealer. Този коректор си го купих в цвят NW20. Всъщност избрах този път да бъде NW, защото исках коректора да бъде с розов подтон, за да озарява зоната под очите и за да изглеждам по-свежа. Срещала съм доста противоречиви мнения за това, че коректорът изсушава много и също така след известно време образува бръчки под очите. Споделете ми вие какво мислите по въпроса и дали защо сте го пробвали този коректор, дали ви харесва. Аз смятам, че е един от най-добрите, които съм използвала и си заслужава цената. И с това се изчерпват всички нови придобивки за този месец. Надявам се това видео да ви е харесало и продуктите в него да са ви били интересни. Ако искате още такива клипове, може да се абонирате за мен, може да харесате Facebook страниците, да ме последвате в Twitter и Instagram. Линкове към всичките социални мрежи ще сложа по-долу в описанието. Това беше всичко от мен за днес. Чао! Пращам ви много усмивки и ще се видим съвсем скоро.